Ей, здрасти! Аз съм инфлуенсър, модерна работа, бе. Сутрин, обед, вечер, цял ден сам се лайквам. Снимам се за стори, шерват ме милиони. Шушо, мушо, гуши, муши, селфи, мелфи с моето гуси. Ей, обичам кът ме обичат, бе. Ама още нещо ми трябва. Да съм по-популярен, да съм по-известен, да съм вайрал! Да съм вайрал! Да съм вайрал! Да съм вайрал! Не чуш какво чекам, бе? Giveaway, subscribe, giveaway, subscribe. Хаштаг мерси, хаштаг мерси. Скивай как ги разбира, бе. Ей! Ало! Щото аз съм вайрал! Абе аз съм вайрал! Аз съм вайрал! Аз съм вайрал! Абе аз съм... Уважаеми дами и господа, мислих и се замислих. Вече не ми е вайрал да съм вайрал. Защо? Еми... Шегувам се, бе! Аз съм вайрал! Аз съм вайрал! Аз съм вайрал! Абе аз съм вайрал! Не чуш го така, аз съм вайрал! Аз съм вайрал! Аз съм вайрал, бе! Абе, ей! Аз съм вайрал! Аз съм Рачков и да от Горица да ви кажа, аз съм вайрал.